За тези от вас, които не знаят, накратко Craigslist е хибрид между OLX и JobsBG. В този сайт може да откриете както обяви за продажба на най-различни предмети, така и обяви за работа. Craigslist е най-големият подобен сайт в САЩ, затова и смущаващите истории са наистина много. Днес ще ви разкажа за 7 от тях. Купих си кафе машина от Craigslist. Използвах я няколко дни, когато започнах да забелязвам утайка от кафето по дъното на чашата ми. Игнорирах го. Видях хлебарка в кухнята си и разбрах, че е дошла от кафе машината, която е била всъщност гнездо на хлебарки. Така че това на дъното на чашата ми не беше утайка от кафе. Продадох сокоизтисквачка в Craigslist, като трябваше да я занеса до къщата на купувача. Както и да е, няма я вече. На следващия ден видях да се продава бюро, което исках, затова запитах за него. Беше същия човек, на когото продадох сокоизтисквачката. Добре, странно съвпадение. Отидох до тях и бюрото не беше същото като от обявата. На нея имаше наистина хубава снимка на бюро от Икея. А това, което беше в тях, не ставаше за нищо. Беше го сгубил от буквално буклуци. Затова я му отказах. Тогава той ми предложи да го взема за без пари. Като реших да го взема, защото имаше части, които ме интересуваха и които можех да използвам, когато се сгубявам аз нещо. На следващия ден получих съобщение от него дали искам да намина до тях за по една бира, като му отказах. На следващия ден попаднах на обява за джанти, които отговарят точно на годината и моделът на колата ми. Размерът им не беше обозначен, но детайлите за колата бяха кристални. Запитах и отново същия човек. Тогава разбрах, че в моментите, когато сме си говорили за общи неща, съм му споделил какво искам и той знаеше точно какви джанти искам и какъв модел кола карам. Той качеше обяви, насочени специално към мен, за да мога да се отбия в тях, за да си говорим. Това и беше моментът, в който реших да сменя телефона си, ключалките в къщата си и да презаредя батериите на електрошока си. Най-малкият ми брат ми прати SMS един ден. Бил си спестил $700 и искал да си купи компютър. Казах му, че знам подфоруми в Reddit, които ще му помогнат, но не. Бил намерил човек от Craigslist с машината. Каза ми, че продавал компютър за $1000 за 600 и ми повика да отида с него, за да го проверим, но не можех, тъй като бях зает. Човекът твърдеше, че може да покаже компютъра и по обаждане в Skype и че по този начин ще мога да надзърна какво има в кутията, затова и процедирахме така. Изглеждаше добре, доста мощен компютър и всичко беше чисто ново с кутиите на частите. Казах на малкия си брат, който тогава беше на 18, че всичко е наред, затова ако може да го отмъкне, да го направи. Е, около 8 вечерта получих съобщение по Skype от продавача. Брат ти е при мен. Замръзнах. Кръвта в цялото ми тяло замръзна за около 20 секунди, които усещах като часове, като започнах да мисля как ще намеря този шибаняк и ще го убия с голи ръце, задето заплашва брат ми. Накрая той завърши писането на второто си съобщение. Той искаше да се срещнем на паркинга на Walmart. Срещахме се и здрависвайки се, той припадна. Той е в моя джип. Събуди се и пак припадна мигновено. Аз казах не на брат си, защото трябваше да работя, но очевидно това беше извънреден случай. Затова излязох, качих се в колата си и когато пристигнах, разбрах защо брат ми буквално се изтрополил от страх. Човекът от джипа беше буквално 3 метра. Е, преувеличавам, беше към 2 метра, но изглеждаше много агресивен, че мислех, че може да прибие дори Гастон от Красавицата и Звяра. Аз съм малко по-параноичен от брат ми, затова реших да не се здрависвам с него, но все пак го направихме и той постави огромната си ръка на рамото ми и посочи вътре в джипа. Видях малкия ми брат стоящ на задната седалка с колене към неговите гърди, като малко кученце по време на буря. Поговорих си с човека, като той буквално искал да се срещне с брат ми, за да му продаде компютър, но той наистина припаднал от ужас. Надигнал го от земята и го оставил на задната седалка, за да си почине. Наистина това се е случило. Затова отворих вратата и вкарах главата си в колата. Малкият ми брат беше облян с сълзи. Обясних му ситуацията, като той си призна, че мислил, че продавачът ще го прибие, открадне парите му и най-вероятно ще го оскверни. С продавача се засмяхме. Поговорихме си още малко с него, докато брат ми натоварваше компютъра в колата ми. Мъжът ми сподели, че купил компютъра на части през годините и след това ги продавал, за да направи печалба. Всъщност се оказа страхотен човек. Сподели ми, че всъщност брат ми е първият човек, който е припаднал от страх. Всичко е добре, когато завършва добре и съм сигурен, че историята ще звучи значително по-страшно от неговата гледна точка,
получавайки съобщението по скайп, брат ти е при мен, беше наистина доста страшничко, ако трябва да бъда честен. Купих си GTA 5 за PlayStation 3, но след това си взех PlayStation 4 две седмици по-късно, тъй като получих голям бонус към заплатата и имах доста пари за харчене. Затова реших и да продам копието за PlayStation 3 за $40. Когато пуснах обявата в Craigslist, буквално нямаше и 10 минути, когато получих съобщение от човек, който искаше да се срещнем след час и половина, за да я вземе. Не бях зает, така че се съгласих. Мъжът беше 10 години по-голям от мен, изключително слаб, като ребрата му буквално се виждаха през тениската му и също така имаше тик. Както и да е, направихме размяната и смятах, че това е краят, но не. Докато пътувах към вкъщи ми писа отново, този път да намина в тях, за да поиграем. Аз съвсем възпитано му отказах, като тогава той започна да ми пише романи за живота си, как служил в Афганистан и имал посттравматичен стрес и депресия. Почувствах се зле за него, но все пак не исках да отивам у непознат, който съм срещнал в Craigslist. След това започна да ме разпитва кога ще бъда свободен да излезем и започна да кори планове. Отново съвсем нормално му обясних, че не си търся приятели в Craigslist и като цяло. Тогава той се опита да ми звънне, изключих телефона си и отидох да спя. На сутринта, когато се включих GSM-а, видях, че имам 20 и няколко пропуснати обаждания, както и над 60 SMS-а от него, които ставаха все по-агресивни, насилствени и заплашващи. Инсталирах си приложение, с което блокирах номера му и това изглежда, че реши проблема, но дори седмица-две след тази случка все още ме беше страх да не попадна отново на него. Исках да се срещна с този човек веднъж, когато исках да купя Jaguar Atari, понеже съм колекционер. Отидох до къщата му в уговореното време, но нямаше никой там. Изпратих му имейл, докато чаках колата си, а той ми отвърна, че е отишъл до магазина за храна и ще се върне след няколко минути. Реших да се облегна на капака на колата ми и да чакам. По едно време неговият съсед излезе от тях и започна да ми вика: "Ей, пич, чакаш Джамал за игри и наркотици?" Игри? В този момент единственото нещо, което исках, е да изчезна оттам, но той тък му се прибра, докато аз не можех да уча ключовете. Като цяло, мъжът беше малко страховитичък и беше тотален задник към дъщеря си, а съпругата му беше мила жена. Поне купих Атарито и изчезнах веднага оттам. Имах център за забавления, като една жена поиска да намине, за да види за какво става на въпрос. Оговорихме час и когато той настъпи, тя не се появи. Писах и няколко часа по-късно тя ми отговори дали няма да ми е късно да намине след известно време, като имайте предвид, че беше 10 вечерта, но все пак се съгласих. Тя ми каза, че ще бъде там след 10 минути, но не беше и 20 минути след това, затова и писах отново. Искаше още 10 минути, но пак не се появи, като когато стана 11 часа реших да я пиша отново, като и казах, че ще се заминавам и ще го оставим за някой друг ден. Но тогава тя ми отговори, че тък му пристигала. Отидох до предната врата на центъра и видях, че тя идва с колата си, но също така видях и че има още 4-5 човека с нея. Всички слязоха и започнаха да вървят към вратата на центъра, като ги попитах какво правят. А жената отговори, че всички те искали да видят центъра за забавление. Казах и, че само тя може да влезе, като точно в този момент не знаех дали изобщо исках да я пускам вътре. Тя ми отговори, че искала поне още едно мнение, освен нейното. Отказах и, а тя започна да се държи възмутено и затова я помолих да си върви, като тя се сопта, че не съм бил добър християнин. Казах и, че всичко е наред и след като се прибрах от нас, заключих всички врати и започнах да надничам през прозореца. Един от мъжете, които беше с тях, пикаеше на улицата, но след това се качи в колата и се заминаха. Цялата ситуация беше супер странна. Изнасях се от апартамента си, който имаше миялния и сушилня. Затова ги продадох. Като се оказа, че имам двама различни купувачи. Човекът, който купи сушилнята, беше страхотен. Купуваше я за дъщеря си, която тък му отивала в колежа. Помогнах му да я натоварим в камиона му, той ми плати и никога след това не се чухме повече. Историята обаче с човека, който купи миялнята, беше тотално различна. Получих съобщение от него, в което той ме питаше дали все още обявата е била активна. Обсъдихме цената и всичко нормално. Оговорихме час и започнах да го чакам. Оставаше ми само седмица в този апартамент, затова и не ми пукаше дали случайни хора ще влязат там. Общо взето всичките ми лични вещи бяха преместени на новото място, но там интернетът все още не беше пуснат, затова останах в стария си апартамент. Мъжът закъсня с няколко часа, но в крайна сметка се появи с камион, който беше предназначен за транспортиране на големи стъклени панели.
Имаше още 5 човека с него сгъчкани на предната седалка на камиона му. Те натовариха мялнята. Той се опита да снижи цената, но аз не подадох. Тръгна си и мислех, че всичко е приключило. Вечерта започнах да получавам съобщения от него как тя не работила и че си искал парите обратно. Казах му, че както е било написано на обявата, вече е била продадена и е работила. Предположих, че е повредил претоварянето или превоза й. Е, след ден започна да ми се обажда и да ме заплашва, казвайки, че ще ме убие, като същото ставаше от други непознати номера. Две нощи след като продадох мялнията, се събудих около 3 сутринта от блъскане по входната им врата. За щастие, живях на втория етаж с нелесен достъп до прозорците. Стоях там за около 15 минути, докато те продължаваха да блъскат по вратата и да крещят. На следващия ден преместих и останалите си неща в новия си апартамент и никога повече не се върнах там, освен да оставя ключовете. Все още получавам обаждания и съобщения от него. Минаха 2 месеца, а става дума за мялня за $150. От тогава не продавам повече нищо в Craigslist.